Казвам се Джемиле Мисиркова. Днес направих раждане, много съм щастлива, родих прекрасна дъщеричка, 3 кг, 230 грама, нормално раждане, без опойка, с помощта на професионален екип на доктор Илиев. Всичко протече много нормално, без болки. Имаше болки, но съвсем леки. Бащата присъстваше по време на раждането. Той също беше много емоционално настроен по време на раждането. Направи много снимки, проследи абсолютно цялата бременност. Просто много сме щастливи. Приехаме вчера сутринта тук в болница Токуда. Много любезно, весело, в настроение постъпих за раждане. И сега очаквам с нетърпение да ми донесат малката дъщеричка за кърмене. За първи път ще я прекърня след малко. Екипа на болница Токуда се грижи абсолютно за всичко. Дава достоверна информация постоянно. Постоянно ни обръщат внимание. Всичко е позволено. Чувстваме се в лукс.